Това е Ана. Тя току-що се премести в София. Не познава никого, а има куп неща за вършене сама. Тук идва Трабадо. Ана се регистрира напълно безплатно. Описва подробно всяка задача, добавя дата, локация и бюджет. Всичко става за минута. А това е Алекс, нейн съсед. Той също се е регистрирал в Трабадо, за да може да печели от уменията си. Разглежда обявите и попада на задачата на Ана. Изпраща своята оферта. Ана получава няколко предложения и избира Алекс. Потвърждава и прави плащане, което Трабадо пази сигурно, докато задачата не бъде изпълнена. В чата на приложението уточняват всичко и готово. След като задачата приключи успешно, Ана освобождава плащането към Алекс. Ето, че и двамата вече имат по още един отзив от 5 звезди. Ана вече може спокойно да се наслаждава на новия си живот в София. С Трабадо всичко е по-лесно. Изтегли Трабадо сега, напълно безплатно.